Предизвикателство, ден 3. Йоан 3 глава. Йоан ни среща с Никодим, религиозен човек, уважаван, умен и въпреки това търсещ. Той идва при Исус нощем с въпроси, с съмнения. Исус не го опреква, не го отхвърля. Казва нещо неочаквано. Трябва да се родиш отново. Не по-добър, не по-религиозен, а нов. Исус му дава шанс за нов живот отново. Йоан ни показва, че промяната не започва отвън, а отвътре. И после идват едни от най-познатите думи в Библията, че Бог толкова възлюби света, че даде сина си, за да ни спаси. Прочети Йоан 3 глава днес, само 10 минути, и се задай един въпрос. Какво означава за мен отново? Напиши в коментарите и ако още не знаеш какво е 21-дневното предизвикателство, влез в нашия YouTube канал и гледай видеото 21 дни спечели луксозна Библия.